7 от 10 българи имат домашен любимец през миналата година, но по данни на агенция Нилсен. А като стопаните на кучетата и котките се разделят всъщност поравно, аз съм от кучетата, но все пак 42 от тези хора имат кучета, а 40% котка. За Коледа и Нова година над 500 000 българи се очаква да пътуват. Така и всички тези домашни любимци е въпрос как ще бъде организирана тяхната Коледа и нова година. Как могат да се погрижат за животните си хората, които искат да пътуват, но не могат да ги вземат със себе си и подаряват ли се често домашни любимци? Ще ни каже сега Павел Минчев. Добро утро! Здравейте! Тази ветеринарна клиника, в която се намираме в момента, през празничния период на миналия декември, са постъпили близо 40 животни с основен проблем – преяждане. Как да се грижим по-добре за нашите домашни любимци по време на празниците, ще ни каже доктор Димитър Яновски. Здравейте! Немалко българи ще пътуват по време на предстоящите празници. Много от тях имат домашни любимци и не могат да ги вземат със себе си да пътуват. Къде е най-добре да ги оставят? Ами, ако не могат да ги вземат със себе си, ако са котки, биха могли да ги оставят за 2 до 4 дни максимум с необходимото количество храна и вода, с необходимите брой туалетни, където да си вършат работата, сами у дома. Ако става въпрос за куче, обаче това е така неприложимо. Затова или трябва да търсят услугите на близки и роднини, или ако няма такъв вариант, ние в клиниките обикновено ги приемаме като на хотел. Също така има лицензирани хотели за кучета, където могат да ги оставят за необходимия период. Хубаво е предварително да се ориентират какво ще се случва, тъй като се препълват и хотелите, и клиниките. Всички работят с намалено работно време. Ние сме доста затруднени обикновено през този период. Отделно имаме и лечебна дейност. А също така да внимават и с храненето. Нека храненето да си продължи такова, каквото е предвидено за техния домашен любимец. За да не се изкушават в този празничен ден да почерпят домашния си любимец с сготвена храна, с домашно приготвена, с човешка храна, защото това може да коства проблеми. Най-малкото стомашно-чревни разстройства. По ваши лични наблюдения, зачестяват ли случаите на подаряване на домашен любимец за наш близък човек и подходящ избор на подарък ли е домашния любимец? Категорично това не е подходящ избор на подарък, само ако ответният човек, т.е. този на когото ще се подари животното, не е дал личното си изрично съгласие, защото подаряването на живо животно обрича това животно на възможност да бъде изоставено, да не се грижиш за него адекватно, тъй като това е непоискано. Не поискам подарък, но е жив. Т.е. ти не можеш да го оставиш някъде на рафта и да го посипе праха и да го забравиш. Просто трябва да се грижиш адекватно за него. Благодарим ви много за съветите, които ни дадохте. Както разбрахте, ако не можем да вземем домашния си любимец с нас по време на пътуването по празниците, е най-добре да го оставим при наши близки или роднини, които ще могат да се грижат за него. Благодарим на Павел. Правилни неща, наистина много добри съвети от ветеринарния лекар. Аз имам опит, например, за който сега накратко ще разкажа преди години. Покрай една лятна ваканция реших моята малтийска болонка да си оставя в така наречения хотел за домашни любимци. Върнаха ми я, гледаше странно, явно ми се беше обидила, че я бях оставил сама. А отделно ухаеше се, едно е расла сред кози в козеферма. Така че внимавайте много, информирайте се, евентуално ако решите да ползвате хотел за домашни любимци, дали има добри отзиви за него и коментари. А най-важното е наистина да пазите домашните любимци по време на празниците да не ядат нищо друго, освен на своята храна.